Войната в Украйна скоро ще навлезе в третата си година, а военните в страната отново отбелязват празниците на фронта. Затова доброволци от град Кропивницки им занесоха подаръци тази Коледа. Взем подарунки от наших деток. Носим подаръци от нашите деца, искаме да поздравим нашите момчета, искаме да повдигнем морала им. Спряхме да броим пътуванията, защото всяко пътуване го правим от сърце. И с всяко пътуване даваме частица от душата и топлината си за всички, които ни защитават на фронта. Другото име на дядо Коледа е Олег Яниев, който извършва доставки за военните от близо 10 години. Знае къде отива и разбира колко е опасно, но винаги поема на път с усмивка и надежда, че ще се върне скоро. Тази година коледните подаръци в Украйна бяха раздадени през декември вместо през януари заради промени в закона, според които страната вече празнува Коледа по григорианския вместо по юлианския календар. Така за първи път Рождество Христово беше отбелязано на 25 декември, а с тези промени Украйна се разграничи от Русия, която отбелязва празника на 7 януари.